Село Долно Капиново е разположено в южната част на България, в област Кърджали. То е част от община Кирково и се намира на 9 км от общинския център. Селото има население от 261 души. Долно Капиново е средно-ниско планинско село, което се намира в източните Родопи, в Рида Димюрджински снежник. Най-високата точка около селото е връх Вейката, 1463 метра, който е и най-южната точка на България. Селото граничи с Гърция на юг, а на север, изток и запад с други български села. Според преданията, Долно Капиново и съседното Горно Капиново са се образували от овчари от Капиново, Великотърновският край, които на пролет са тръгвали от Стара планина и цяло лято са пасли стадата си по южните склонове на Родопите и Беломорието. Долно Капиново и Горно Капиново са единствените села в региона, които нямат стари турски имена. Селото и околностите са изключително красиви. Силно препоръчвам да го посетите.